Младежът е на около 17 години, а неговата история с влогърството започва още през 2016 година. Кой е той? Той е Савелий Тимоков и е руснак. Момчето е родено във Владивосток, но от няколко години живее в България. Тимохов от 10 годишен започва чрез съвременните визуални изкуства да пресъздава любопитни картички от различни кътчета на нашата родина, а последното му видео, заснето в началото на февруари, е за Казанлък. Освен как изглежда града на Розия днес, той дава и географска и историческа справка. Сред посетените места от региона са курортния град Павел Баня, паметника на свободата на връх Свети Никола и дом паметника Бузлуджа. Други места в България, които показва своите видеа, са Пловдив, Велинград, Копривщица, Хисаря, Поморие, Равда, Стара Загора и други кътчета от нашата родина.